Zeit. Oh, so cool. Back to the... Back to the siege. Ah, das ist das zusammen. Днес ще се пуснем в преследването на един от най-свирепите хищници по нашите водоеми. Риба, която прилича повече на крокодил, отколкото на риба. А именно върховния хищник, щуката. Ако за първи път попадате на канала, това е канал за риболов. Не забравяйте да се абонирате, натиснете червения бутон. Винаги се случват интересни неща в този канал. Добре дошли в голямото семейство на Twitch Fishing. А, и натиснете камбанарията. А тези от вас, които ви е писнало да го повтарям това нещо, ударете по един лайк, за да върви рибово. Ай! А, мърча може да видите тук. Чичави ангел пеше вика с тия пояс и се отдавите на къде лист. Е, тук момчетата са ми направили подарък за рождения ден, ама после ще го анбокснем. Така, бая кутия, подарък 1 метър, метровка. Уха, има някакви работи. Вътре по-ще го анбокснем на края на рибово, че и без това доста укъснях. Саркофаг. И май ще трябва да се качиш вече, мани. Не бе, как ще се качи на брега, бе? Как ще се качи? Аре. Не, нямаш ли спукате уши, така че сега не се смеят на никога видео. Ела ти нинджата. Якета, кофи, рани ти, бате. Нормални ли сте, бе? Капи. Това ще ги съсипаш. Гледай, те са миси тръгнаха. Е, той дакът е тренирал на куче. Само че въдиците внимавайте. Та е крайно нестабилна. А? В сравнение с тях. Че тая е на едно бодмане. Абе, ние кеп не имаме, нали? По-добре не фащаме ще тук. Е, много ясно. Я да, вие ме костура. Костура е много хубав. Лично ти ще го е панал. А? Ти не знаеш кой е направил специално устата. Я го дай сам. Е, да ги тук заловиха първия костур. Добро утро! Добро утро! Скорак. От едрите. Гледа, не пробива лодката. Оха, бабачка. Едно е лодка с курите. Едър парчевец. На въртележките това излиза. За сега. Да. Чай, че ни бомбандира. То май вятъра ни заби тук. Времето е такова, че все едно не е лято, еми е средата на ноември. Направо с свитчър и с горнище измръзваш. Пуснаха се някакви облаци, задуха зверски вятър и риби никакви няма. А, и ми звъни и телефон. Сега ще се опитаме тук да хванаме някоя штука. За сега два костура, не знам другата лодка какво да направила. На въртящи блесни, аз пробвам големи воблери и затова успех нямам абсолютно никакъв. Штуките ги няма, покрили са се сигурно под водораслите. Сега ще продължим да упорстваме и ще видим. Очертава се доста мъчен риболов, ако не ни запраска и дъжд. Даже и кормораните им е трудно да летят в момента навън. Но ще видим какво има в съндъка на Джак Спарол, какво са им приготвили изненада за рождения ден, момчета. Нещо, ковчега е трофеен, метър. Ще го анбокснем след като излезем. Надявам се да излезем сухи, че с тая гуменетка тук е малко спорно. И поне да хванем някоя штука. Почнахме да тролиме с чедъра. Поне да използваме вятъра по предназначение, като ни прецака риболова, поне да ни закара на другата част на язовир. Прилича на скорост точно за тролене.
Следа от риби няма, откакто задуха и редките костури изчезнаха. Я дайте видиме големата бабанка. Давай гъм. Додарим една четворка бе от тук, а? Риба и без. Чакай, чакай. Стои няма. Чакай, ще го изпърли. И то е хубав, бе. Браво, бе. Това е pretty good. Това е екстра. Питахме се да се закотвиме тук. Виждате какъв вятър тук. И всякакви удари спрях. Крис поне ги напука фана 4 костура, такива хубави. Другите нищо. И Марто хвана и то един, обаче штуките, за които сме дошли, изобщо ги няма. И тия стапите не хванаха нищо. Сега ще пробваме друга схема. За шаран, въпреки че и шараните съм сигурен, че няма да ги има. Ма верно те побута нещо. Поведе. Ма сложи някаква малка кука и по една царевица. Тупаш каракуди. Оп, клавна ли ти, бе? Ето, риболов на пувка. С такова за шаран. С спининг. С 0.35 4 карбон. Та е дрячка, бе. Много хубава перка. Как я резна като шаранеско. Аз помислих, че е лин, бе. На даката 12 номер куката. Да, е така, се види как, за каква кука става на въпрос. Може да се качиш силикон на нея. Е, екстра, екстра. Това е червено перчица. С голяма уста. Айде сега поне ще има риболов на пувка, като штуките ги няма. Е, тая красавица. Аре, давай Марто, спаси капото и на мирните риби. Въпреки че ние старателно му пречим с блесните. Е, това не знам как се случи. Ама се вместиме с спинингисти срещу пловкари, сдвоени. Сега тюленската на мето. Аз ще стъпавате си по делото. Ма толкова и трябва на тая. Да, помежду другото, но без много кашация. Марто е видимо притеснен. Таката се готви за скок. Още хвана. Не, тя ще ще готне вода. Сега ще падне дъската и стане интересно. Бата ти е на вълни копра. Е, не бе, без малко. Без малко, да. Ой, то е хубав. Пак на блеснички. Чакай. Да. Чакай, че е на ръба. Оха, да бе. Пак на пантерката. Добре. Чакай да не падна. Поредния костур, ама се бореше като за штука. Едряк. Риболова със всеки изминал час става все по-труден. Сега вятъра ни заби буквално в папурите. Ние сме и без котва, се носим по течението. Другите останаха и там да ловят червеноперки и да дебнат шарани и линове. Ние тук мъчим някакви костури. Дали го е там къде скочиме? Не. Дето е кръга. Прилича на линч. На това блесничките на Крис, знаеш ти топалки ловят. Ама си трае. Трае си, знаеш какви бордюри обръщат лодката. А? Червено перка ли беше? А, оклей, нали? Моята джига. Ама знаеш как е такова, знаеш как, гледай къде е лопна това блесната врато. Предавахме се, сега излизаме. Ще анбоксваме големия съндък. Аре се състезаваме, бе. Какво се състезаваш, тия летът с тая лека лот. Само бех чудера да пускаш, чуваш ли? Бех чудера.
Чая ще го ковна с блесната. Ей! Ние тръгнахме на страни, врата. Забавай, момче! Дай! Рита из краката, дака! Той се състезава наобратно! Състезава се наобратно! Дай, дай, дай! Дай ще ги издухаме, бе! Забави ги малко, бе! Ау, щипа ме ръква, гад! Дейо! Настъпи, настъпи. Е, така, е толкова голям подарък за рождения ден, не съм получал. Дай го анбоксам. Честит рожден ден от нас, Рилта. Мерси, мерси. Ето, тук, после ми подарили твичерите. Обаче и тежи. Да, почваме с анбоксването, е тук да пофурите. Мерси. Опа, започва се. Е, тук мога да си държа при мамките. Гледай какво става. Взлувай направо, бе, дебил. Си уча. Това общо взето са риби, които сме ловили заедно с Мишо. Ела ти кеф. Басове, штуки. Освен баса. Пастърви. Освен баса, всичко друго. Много як. Балканки. Американки. Тук продължава. Само леко. Ле, какво се случва тук? Леко. Тук има нещо. Штук. С воблерче. Ела ти кеф. Къде ги направихте тия, бе? Хендмейд. Пичо се казва Петър Костадинов. Мисля, че YouTube страницата му се казва гравюри, подаръци и още нещо. Така, сипи малко. Чакай, бутилката е в колата. Само от рибар сега да не станеш пияница. Абе, гледай тук какво става. Има и пастърва. Стига. Ай, стига, бе. Още една пастървичка. Още един крал. Гледай тук да не ги изпочупиме после. Пак штукендър. На здраве. Не знаме Мишо дали пие, ама. Пак пастърва. Пак пастърва и това другите две. Опа! Бас, мечо, бас! Опа, бас, мечо, бас. Че изгасна, бе, уче. Не изгасна, просто натисна бе, натиш лок бутон. Абе, ти лут ли си, бе? Тука има и бас. Чакай да зумя. Супер, много ви благодаря, уче. Трябва да има още един бас. Два баса, да. Два бас. Два баса, две штуки. Обаче пекинджика, това упаковането е номер едно. Упаковането е като от AliExpress. Мерси много за подаръка и на тримата. Вот. Супер голяма изненада. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да натиснете лайкчето, да натиснете subscribe бутона и да се абонирате. Предстоят още много такива интересни видеа.